Здравейте хора, аз съм Даниел Ернов. Днес ще ходим да копаме и да, понеже Iron кирката ми остана в тони, ако открием нещо, което му е само с Iron кирка, ще го копме с диамантена, за което съжалявам, просто мога да си направя, да знам, но и така ще търпя. Така че надявам се да ви харесва този клип, може би ще мине само в копане. И сега идвам само за секунда. Нека покопаме. Хора, диаманти! Диаманти, хора! Прекрасно! И мисля, че не са малко. Та диамантната кирка ще трошим диаманти. Супер, хора! Какъв късметлия съм. Супер! Но си забравих торчовете. И ще копнем на тъмно. Колко диаманта открихме? 8 диаманта. По-малко са от миналите пъти, но 8. И горе имам още 2. И стонката имаме Diamond броня. Извинете. Съм на мен ми се привича или това е айране. Та, хора. Ще има втори клип веднага след този. Там ще направим... Кажете го. Enchanting Table, но мисля, че нямам лапис лазури. Също така нямам и храна. Така че се качваме нагоре. Ето, човек ми има кръв. Хора, не искам да умра от глад.
Взехме бързо риба. Еш. Имам много моркови, хляб, след това надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре. Ако не ви е, както решите, може да дадете и палец надолу, ако не ви е харесало. Но моля, давайте само палец нагоре. Харесвайте, абонирайте се и чао!